Междувременно обаче България стартира и една втора схема. Това е една преходна схема, преходна мярка, която по време на реформата в сектор плодове и зеленчуци беше допусната само за новите държави членки, в които по принцип степента на сдружаване е доста по-ниска и която, за съжаление, няма да се прилага вече през следващия програмен период. Това е подпомагането на групи производители. Според тази преходна мярка, два вида разходи се покриват. Добре, нека да не приемем, че е за съжаление. Аз лично съжалявам за нея. Така. Добре. Значи два вида разходи. Най-напред така наречените административни разходи покриват се на 100%. Това са разходи, свързани с учредяването и административната дейност на групата производители. Тя започва от 10% от стойността на предлаганата на пазара продукция. Забележете, за административни разходи една група производители може да получи двойно повече, отколкото една организация на производители може да получи за инвестиции. Ето ви един парадокс на общата селско-стопанска политика. Разбира се, тази стойност е намаляваща. През третата година спада на 8%, четвъртата 6%, петата 4%, но не трябва да надхвърля 100 000 евро. И втората част от плановете за признаване включват инвестиции, като процента на публичното финансиране на тези инвестиции е 75%. Друг важен компонент, друг важен показател, който беше въведен специално за България, това е национално решение, е, че инвестициите, които една група производители прави през годината, не трябва да надхвърлят 1,5 млн. евро. Тези два показателя се оказаха доста привлекателни за българските производители и ето какви са резултатите. Да, тук пропуснах, че естествено трябва групата производители да си изготви план за признаване, който е максимум 5 години. Когато включва инвестиции, част от плана за признаване е инвестиционната програма. Тя трябва, разбира се, да включва само допустими за подпомагане разходи. Допустимите разходи са изброени в наредба 11. Разплащателната агенция проверява плановете за признаване, оценява ги по определени икономически и финансови показатели, също посочени в наредбата. И след това плана се одобрява от изпълнителния директор на фонд за неделия. И нещо много важно. Групите производители, които изпълняват планове за признаване, са длъжни след това да се превърнат в организации на производители. Да отговорят на критериите за организации на производители, такива каквито ще бъдат към края на изпълнение на техните програми. В противен случай регламента казва, те трябва да върнат полученото подпомагане. Една доста сериозна последица. И стигаме до резултатите. 12 признати групи производители. На пръв поглед не чак толкова много, но веднага казвам, те бяха признати за една година. Само за една година 12 признати организации на групи производители. Всички са с по 4 члена, защото все пак това е критерия за групи производители. Годишният оборот 7 милиона, средния някъде 590 000 евро. Средният размер на стопанисваните площи 131 хектара. Виждате, по-големи площи стопанисват от организациите на производителите и много широк асортимент на отглежданите култури. Тоест отглеждат се изключително широк спектър култури. Всички планове за признаване, подадени в България, са за период от 5 години. И веднага искам да кажа, всички те са почти на максималния размер на разрешеното финансиране. Общият размер на подпомагането е малко над 74 милиона евро, като от тях за инвестиции са над 70 милиона евро. И това, което е много важно,
въпреки ограниченията, които Европейската комисия наложи със своя регламент от 2012 година по отношение на общото финансиране на подпомагането на групи производители в Европейския съюз, България запази процента на публично финансиране на 75%, т.е. групите производители продължават да получават 75% финансиране, така както стартира мерката. И това беше направено чрез увеличаване на националното участие, т.е. разбирате, чрез финансиране от държавния бюджет. Каква е причината за сравнително успешното прилагане на тази схема? Най-напред няма разлика между инвестициите, които са допустими чрез оперативни програми и чрез планове за признаване. Няма и особена разлика по отношение на групите и организациите на производителите. Те имат почти еднаква структура, аналогични цели и дейности. Разликата е в финансовите параметри. Помощта по оперативните програми е ограничена на 4,6%, а помощта за групи производители не е ограничена от някакъв икономически показател на групата. Не само от предлагането на пазара продукция, а от какъвто и да било друг икономически показател. Въведохме един национален праг от 1,5 млн. евро. Нищо повече. И веднага разликата в условията на финансиране, 75% в публично финансиране, пропуснат да кажа, по оперативните програми процента на публично финансиране е 60%. Тоест и тук групите производители са поставени в доста по-благоприятно положение.